така е доброто в нас пък не ще игра с някакви 50. Значи пише бета достъпно на български. На най-новата версия и аз съм 59 FPS. Че са включили отново FPS-а и вляво на FPS-а долния ред. Виждате, че съм на Lenovo K53 A4. Аз съм на K920. И FPS-а ми е 50. Еми, създавай запис. Сега цъкам игра и виждате, чакайте малко. И виждате три неща. Това е световете, това е скръща отдолу, това е там горе, запис. Тук са приятели, къде виждат записите, който го е пуснал. Тук са сървърите. Сървърите, последното е сървър. И аз смятам да направя нов запис, в който ще ви покажа всички нови айтеми. И кое може да се държи в другата ръка? Записът, нека да се казва Neo, Neo, трябва да е най-важното за показването на айтеми, трябва да е на плосък, напред. И може да се определите като посетител, член и оператор. Аз се определям за оператор. Тук аз пък съм член. Е бонус съндък и карта на началото. Включвам ги. Много яко искам да ви кажа какво правят. Творчески, пускай. Всичко си добре. Така, чакай малко. Трябва да включа още две важни неща. Винаги е ден. Това трябва да я пуснем. Аз те чакам на 60 FPS. Хора, ако чуете къде е FPS-а... Ще кажа да режа записа. Съвсем по-различно. Всеки ден паяк язда първата версия. Анакен, ти включи се лайфа, бе. Всичко е включено. Я пак погледни. Ето го често. Сега цъкам пауза. Хора, вижте как се влиза. Това е много яко. Така, разбрах, че не съм си включил нужното за влизане в записа. Тоест, какви хубави айтеми, това е доста добре. Хора, вижте, като се отворите още от началото на инвентара. Така. Нали, и вижте колко е различно. Хора, вижте. Първо мапа. Значи тук... Ето, мапа много късно. Хора, вижте, така книгата задържате и пишете. Инвентара, тук без никакъв мод, нищо. И да добавим пишете нещо. Нови стъкла. Пишете нещо и... Ето и другите нови стъкла. Ето, хора, има фойерверки, което това е пично. И има книга. Виж, държа мапа с другите си ръка и сам гледам. Има и книга. Хора, сега ще ви покажа знамената. Ето ги. Анки ми вижда знамената. Има и фойерверки, има знамена. Да. Само да ви покажа някои нови... Тук са повечето айтеми. В смисъл, Майнкрафт се го променя супер много. И докато свикнем, тук видях нещо и че това е папагалче. Да, има папагалия, това папагалия. И звучи много странно, като някаква хиена. Много странно, обаче аз съм 47 FPS. Общо пръв. И слагаш само армора и може да държи неща. Ама не. Хора, показвам още едно нещо. Вижте, значи взимат си карта. Правите я. Папагалица до тебе, Анакин! Виж ги! Анакин, виж ги! Всички папагалица. Слагате ги така и мога да слагаш в другата ръка. О, да, това много яко. Ги извим. Или хора, например, още нещо имаш. Да, арморите. Може да отложи някаква глава на дойде. Това, което е хубаво. Ама, реално исках да покажа бийкана. Вижте как е бийкана. И се казва Маяка, знам. Вижте бийкана колко е бял тук, а пък тук ето. Така че се обикновя. Да. Янакин, искам да... Вижте ги, дори ако ги гони не става. Настъпвам ги. Я. Упс, без.
стая за стенчеве. Ето българите са какви. Добре, 30 FPS. Ето ми 20. О, Няма хубав FPS. искай сега ги здрави. Малко И при мен се чути книга. при мен сега чута играта, търсене до края вече. Лорд, ако гледаш този клип, това е много яко. Пробвай го. Ако и при тебе става, не знам. Гледайте ми са. Упс. Армор стендър бе! Сега ги убивай. Заплашил. Аз ги бих всичките. И дават пера. Да, това е хубаво между другото. Краса мапа, трябва да гледам. Хора, ето тук е FPS, сега ще ви покажа. Тук обаче не може да се брейк ръка, което е. Сега ще ви покажа къде е FPS. Има и дискет. Да, има и дискет. Тук е FPS, виждате ли? Защо ме толкова малко е качето? Тук имам няколко си FPS. Да. 38 FPS това. Казах какво версия. Да, аз вече показах. Има бая в кодвейки. Ето вижте, хора, вижте как е накривено, вижте как е накривен тема. Това е много странно. Ти са последните фойерверки. Това може да направим нещо като някакъв водител. Я ще помня нещо. Мога да се включат попаданци. Вчера беше излязла новата версия. Ето ги те стъкла. Които искат да бъдат, които искат да направят машина с победителя, трябва да е доста шанс да се направи. Просто е машина, в смисъл лесно се прави. Хора, вижте аз как го правя. Това е много яко да слагаш такива стъкла. От този цвет. Сега ще бъде победителят. О, това нещо ли е? Хора, вижте, ето това са цветовете. Вчера като излезе апдейта бях на така машина. И там се целихме само с тези да такива неща. Направихме си и Clash Royale даже. Направихме и Clash Royale. Хора, сега ще ви покажа стъклата. Ето вижте. Това са стъклата, не са всичките, аз на мен не ми се правят всичките. Ех е 7 FPS. И хора, ако се питате да направите още нещо, сега ще покажа какво може да направите още. Ето, децата си трябва да направят само Не ми се прави целия бик. Сега трябва да пределя малко по-лесно. Ким, виж, бика не стана син. Или червен. Това е лоя, където Ето. ще направите, като се оправите бикана с някаква кола. Те сега показвам машината, само за победители. FPS ми умря с... Умирам. Вижте колко забива. What? Как се бърна всичко? Оправи. Вижте как забива, обаче иди по първото на... Ето бе си свършка. 14 FPS, мале. Аз бях на 30, аз на 20. И не ме 26. А тя не ми мърза обаче. Ох, мале, как крашна. Келово червено. Да направим нещо яко.
Влад, защо си тихи? Ми хора, сега ще покажа и още неща. Сам дет, много се радвам за този апдейт и ако ви е харесало, ударете един лайк и се абонирайте. Така, сега ще ви покажа те на стъкла. Сега ще покажа още нещо. Чайте къде е крафтинга. Те стъкла са доста. Крафтинг. И... Ай, хартия. То с хартия май се праща. Така, това. Добре, защо ми крашна така? И ето ги първите стъкла, които са светли. Те бял стъкла. Вижте, тук си увеличавате хартията и може да се прати до... Сега само да направя стъкла. Вау. Така, сега пауза. И това нещо. И вижте, апгрейдвате си картата. Може да се апгрейдвате колкото искате. Това не е апдейт, това е... И свърши. Сега може да си ходите къде си поискате. Има папагали навсякъде. Анки, какво ли прави? Седиш на дъката ли, бе? И тук може да си правите бейкън, ако ще развити много на запис, например. Може да си правите бейкъна. И аз сега се развивам на един запис на Survival и си играя. Тук той е бийка на 200 и няколко си блока да издържаш, нали? Той е там бийка. Хора, искам да покажа още нещо, което това може да... Ето го нещо, което стои с всичките вида стъкла за наредение. Анки, нямаше ли нови енчанти за книгите? Не, нямаше. За лад. Това е много. Ето, драгонското яйце, значи... Който се апдейтна версията, поздравявам го, защото това е много як апдейт. Така, сега малко ми пречи. Ето ги всичките неща, само да направим като подобрение за едни неща, като добавим ето тези неща. Значи сега системите, мисля, че вече ги знаете. Много хора знаят за армостедници. Така, ще добавя нещо ново, като горите. Значи, Ето една глава и ще ми трябват малко оръжия. Така, само преди да започна ставането, да ви покажа паузата. И когато пуснете пауза, може да смените скина. Сега трябва да чакам да заредя. И ето, сменете скина, какъвто си искате от ето вижте. играта. Ето, например, може да си ето вижте, хипотан, Анкин, погледнете съм хипотан. Ето сега бъкнем хипотан. Ето бъксадете променен от Skin Station. И Анкин, няма виж газа, бе. Аз съм. Бъбу. Сега съм с моят скин. Между другото, хора, това е много интересно да сменят скина по време на пауза. О, и тук да пишете кодови, има паузичка до него. Има кодови. Ето, много кодови от тук. Само изберете време, ясно, дъжд и грамотевица. Този част от телепортиране. Кого и къде? Телепортиране назад. И това тук. Не го знам кой е. Така, имам... защо не сложи мечове? Защото те са войници. Не, ама съм използвал на грешните места. Отбирай си мечовете, които падат. Гледайте как ще щупя.
Това е по-добре. Сега може да слагаш нещо. Това е много яко. Анакин ябиш. Сега се смешуе. Абе, стига е! То се дигна ръката повече. Какво това ще се дигна ръката? What? Да мисля сега. Уби ми го! Ще се дигна ръката. Добре, сега се оправя. Сега трябва да им помогнеш с броните, трябва да спочи цял диаманти на броня и уидърска глава. Ето хора, тук може да подписвате и, например, пишете Холк, Рай. Холк Рай. Добре. Така, тук. Попиши Холк Рай, попиши Обличане, Фри. обличане. И тя става инджентната книга. Обличане. Слагате в някой чест и Холк Рай. Този нов апдейт излезе вчера, когато казах на Бог. О, виж го попагала и той иска да става войник. Той си да попагала. И си движи главата. Седи като войник. Мисля, че са някакви истински хора. Сега тук. Искаш да умреш, бе? И сега си имам цяла армия. Може да им сложите да хвърти песките глави. Например. Драконската глава. Например, драконската глава може да... Ето тези дупки, звездовен Фрей, не мога да кажа. Фак. Ето тук са фойерверките. Сега ще ги покажа. Ето. Това им трябва драконската глава да ги... Хора, ако ви хареса този апдейт, харесайте клипа, абонирайте се и пишете долу в коментарите и сложа линк към новата версия, обърках. Това се може и за мен. Ще сложа линк в описанието там, откъде се стигли тази нова версия. Всъщност има две приложения. Едната е Google Play, където трябва да се плаща, но има и безплатно. Една програма, която помага с доста безплатно. Там надолу ще ви излезе едно такова. Цъкате го и ви пренася в Update, ама трябва да се го изтеглите май. Не знам. Ще сложа линкове и към Update. Сега имам повече армия. Чакай, побоя. Ударски дракони. Анки, не латка да си направим снимка за стъклата. Елатка. Къде е? Ето да си направим една снимка. Платена? Да. Ти имаш дори криле, това е мултика. Вижте. Аз направя... Елатка до мене. Аз направя селфите тези войни. Те искам те. Запазвам. И видяхте от новата версия, вижте, като цъкнете инвентара, започва лекичко крашва ви. И тръгвате. Аз пак е моята ми. И тази книга. Да, между... Може да покажа. Анакин, аз съм с корона. Виж там. И аз съм с корона. Опс. Виж. Опс, бези. От началото, не знаеш, минути. И аз също съм с корона. Които се боядисват лесно. Хора, сега ще кажа как се правят стъклата. Ето, тук показва. И ето това, което бачка с дискетите. Така да бачка. Ето така. Сега ще ви покажа как се прави. Колко спокояща музика. Колко спокояща музика. Сори, че не чуете тази музика, направо е перфектна. Но... Хора, гледайте ми са. Взимате нормални стъкла, слагате слагате стъклото. Така и вече имате 8 стъкла. Това е бебешка работа, защото много лесно се прави. И Анки ми вече направи супер много да ти ги щупи ли сока? Окей. Така хора, видяхте новия апдейт. Видяхте новия апдейт на Майнкрафт. Колко краси. Да, имаш право. Това ви казвам. Надявам се клипът ви да ви е харесал. Както всички други
Ако е така, сложете му лайк, абонирайте се, пишете коментари. Да, хора, за вас това се отнася. Ако ви хареса клипа, не забравяйте да споделите с приятели. Коментари. И вижте, аз съм един от двойните тук. Не забравяйте да споделите И до скоро! Бай! с други приятели. Абонирайте се, такива прости и чао!